Добре дошли в следващия клип, в който ще се гаврим с Земята. Като искам, между другото, преди да започне с това видео, да вмъкна, че нито една планета Земя не е пострадала при заснемането на тези видеа. В коментарите на миналия клип казахте, че от тези топченца, които ги стреляхме в САЩ, къде е САЩ, ето е тук, пляк, трябвало просто да им дадем газ с лазера, който би трябвало да е този. Това би трябвало да е лазера и ще стане някаква си експлозия. Я да видим. Еха. Добра дупка си направихме. Също така казахте, че може да насочим лазера към слънцето и евентуално то ще се взриви и това ще бъде интересно, за да видим дали ще има негативен ефект върху самата Земя. И между другото само да кажа, много добре знам кой континент е. Просто като бързам... Опа. Просто понякога бързо върткаме Земята и когато попада на Южна Америка, не знам дали сте забелязали, но тя изключително много си прилича с Африка. Като, нали, като форма. И понеже гледам отдолу по някой път, изобщо не гледам за обикалящите ги континенти, затова така се получавам. За тези от вас, които искат да подкрепят канала, можете да се пазаруват от Озон.бг с промокодовете ми ROS5 за 5% отстъпка на периферия и ROS5 Tech за 3% отстъпка на техника. Това е за ненамалените стоки, а при намалените няма да получите отстъпка, но отново ми помагате, за което много ви благодаря, че ги въвеждате и в тези случаи. И също така RDS.BG, там кодът ми е ROS за 3% отстъпка на абсолютно всичко на сайта, така че приятно пазаруване и благодаря ви за подкрепа. Айде ви им! Стреляме! Ето! Е, стига бе, брат, си сериозен ли си, човек? И така, взривихме слънцето! Нямаше естествено почти никакъв ефект. Добре. Току-що бяхме нагнетени, не знам до колко градуса, може 3-4-5 хиляди, но вече нямаме слънце. А! What? Ами, вече нямаме и Земя. Така, дами и господа, както виждате, това е бъдещето на нашата планета, може би. Но, виждате, вече имаме много малки планети Земи, които след това ще отидат в други вселени, ще попадат някоя планета и ще се зароди там живот. Хората ще викат, а, има ли извънземни, откъде сме дошли, после те ще се взривят. Също няма да е хубав клип, ако не разрежем Земята с лазера. Нека да видим. Просто ще я разрежа на две, искам да видя какво ще се случи. И изобщо ще може ли лазера да проникне толкова надълбоко, че да направим Земята от две части. О, аз мога по-дебело да го направя. Ле-ле. Максимална мощност 5. Айде, дами и господа. Така, моля, сега ще видим кои ще оцелеят, но определено разрязах планетата на две, човек. Стига, бе, брат. О, не горката планета. Еми, дами и господа, това е планета Земя. Както виждате, още тук в Близкия изток и в Африка източна работата стига. Искам с нормалния лазер, просто за да проверим, така, 1 милиард души само са умрели към този момент, но сега просто искам да се опитам да разрежа Земята на две с по-тънък лазер, за да видя какво ще се случи с останалата част от света. Някои хора се мъчат по цял ден, засаждат гори, създават технологии, а пък на мен какво ви интересува? Просто да се разрязвам невероятната Земя. Ето. Ето сега една дупка или има, или две дупки има. Аре, отговорете. Разрязахме Африка, както виждате, Европа малко, и всички продължават да се живеят. Имаме само 1 милиард мъртви, така че всичко си продължава по-старому. Не знам какво виждате вие. Може би виждате разруха, смърт, край на човечеството, но единственото нещо, което аз виждам, е изкуство. За да се погавим малко с тези топчета, тъй като миналия път така и така не успях да направя нещата като хората, там където се е зародил живота на Земята, според мен е редно да приключи. Нека да видим. Айде! Иха! Добре, обаче много ме кеф как останалата част от човечеството е някакси... Окей, Африка и Европа тук що изчезнаха, но абсолютно никакви проблеми за нас. Продължаваме! Уу, продължаваме напред. Някой може ли да ми обясни какво по-точно е това? Какъв е тоя червей, човек? Аре, Южна Америка. Не, аре, САЩ, естествено. Какво трябва да е това? Добре, обясни ви какво е това сега.
Кво е това, бе, човек? Къв е то черъв, брат? Къв е то кренвирш? Ехе! Колко е дълго това нещо? Окей, дългичко е. Стига, бе! Мога ли да го забавя? Мога още повече да го забавя. Мале, мале! Айде, значи пуснахме червиче. Откъде ще излезе? Аре, аз казвам, от Русия ще излезе червия. Къде е това наистина, бе, човек? Излезе. Антарктида, човек, естествено, тайните на човечеството са на Антарктида, как не се сетих? Уби само 300 милиона, ти си еба си жалкия червей. Я да видим пък това какво е. Айде, Южна Америка. Чакай малко. Кво е това сега? Това е от някаква друга вселена ли? Какво трябва да е това нещо? И? Гледаме планетата. Е, браво, бе. Е, баси жалкото. Ти колко уби? Е, 700 милиона. По-добре е, човек. И тук има някакъв странен хуманоиден дух. Отиваме директно в България, защото знам, че тук ще го изсипем. Я да видим какво става сега тук. Какво става тук, брат? Ама то това е някакво голямо, бе, човек. Ян Колев, аз съм голям фен. Аре, бе, я да видим. Ще удари. Драги зрители, половината планета тук що беше унищожена. Е така, дами и господа, представям ви боксовия матч. Земята срещу някакво си странно същество. И тя може ли да изчезне от удари с... Никой не съм мислил, че Земята е толкова слаба на бокс. По-бързо ако обичате. Дами и господа, тук що? Мале, ще заличим планетата Земя. Дами и господа, планетата Земя, ето я. Нито пластмасата, нито до нейлоновите турбички, нито стъкло, нито макло, нищо, газове, петрол, бензин, нито едно от тези неща няма да унищожи Земята. Юмруците ще унищожи. Блъсък с Луната след около 7 секунди, не знам, зависимост от настроението на Луната, директно в САЩ отново. Ох, така, Маре, дали ще влезе? Ехе, тя пък като билярдна топка влиза, бе. Чакай, как се купае? Виждате ли? Как се прокопа това... Това не е реалистично, брат. Просто проби Земята и сигурно ще излезе от тук. А, остана вътре. Напълнихме Земята и с малки гадни топчета. Я да видим. Оле! Така. Стана експлозия. Никой не разбра обаче, защото виждате 7 милиарда души са все още живи. Това са танцуващите топки! Не, не мога повярвам, мислих, че това е легенда. Това не беше ли мистерия за танцуващите топки в ядрото на Земята? Я да пробваме да унищожим тяхното парти. Център, право в център. Мисля си, че това ще унищожи, знаем. Знаем вече какво прави тази бомба. Така. Нека една прекрасна имплозия да се случи сега. И дами и господа, Земята изчезва след... Я да видим всъщност какво ще стане. Ама пак не я проби, бе, човек. Пак като за катерица, между другото. Хвърлете 2-3 лещика. Вътре сме готови. Ще завъдим катери. Естествено няма да са вас, ако не завършим този клип с създаването на черна дупка. А, буквално създадохме черна дупка до... Но нека да продължим да дълбаем. Може би 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вместо да я засмучат, те я унищожават. Юпитер е неразрушима! Виждате, о да, между другото, тя наистина ще е неразрушима. Я, ще погълни ли... Земята? Ми ще обстрелваме тогава. Неразрушимата планета Юпитер. Останаме! Смалихме, дами и господа. Също се унищожих. Еми това е, също с ръкавиците дори Юпитер не може да оцеле. Тук имаме някаква планета, която е много странна, между другото. Тук имаме две слънца. Моля? Защо има две слънца? Къде ще има две слънца? Я да видим. Това вещо много лесно е. Изи! Гледайте какво става. Няма, враче. Не му пука. Имплозийка. Че издържа на това ли, бе? Разбихме му щита. Добре, добре. О!
Кво е това вътре? И да имаш щит срещу моите хора от междугалактическата боксова федерация, няма как да се справиш, мойка. Това беше. Как да унищожи Марс? Еми естествено, като я замерим с един астероид. Я да видим как ще отрази един 2,5 точка астероид. Айде вече в атмосферата. Я да видим сега. Добре, подобна Земята предполагам, че ще бъде просто... Йеп! Но, айде ще я оставя, често казвам. Знаете ли какво? Наистина ще оставя Марс да е все още жива, за да има шанс за човечеството да се спаси. До следващия път, бъдете здрави!